Вижте, аз не мога да дам днеска оценка какво са извършили и какво не са. Само наблюдавам един много важен процес, който се опитахме до 2009 година да сътворим и който след това някакси се стопи. Имам предвид допълнителните средства за новите читалища, които участваха със свои проекти към една програма, която им даваше възможност да обогатяват библиотеките си, техника, ремонти, също костюми и така нататък. Тази субсидия, която за 4 години бяхме осигурили и я ползваха и те се научиха как да я ползват, беше в порядъка на 24 милиона. Сега са 2 милиона. Което, сами разбирате, големите необходимости на читалищата, общините не могат да им задоволяват финансовите необходимости и имат големи проблеми. Освен това, бройката, една бройка, финансирането на една читалищна бройка, 2009 година стигнахме до 7200 лева. Годишно. Това е субсидията, това е освен заплатата и част от дейността. Сега е с минимум 200 лева по-малко. С 2000 лева по-малко, което също говори, че имат финансова нужда. И от тази гледна точка, добре, че не мине един закон, който беше подготвен, читалищата да бъдат превръщани в търговски дружества и ред такива щороти, които... С една дума мога да кажа, че моите виждания за новите читалища са нещо, което е уникалното за Европа, за света, този хоризонтал на българската култура. И особено сега, все пак читалищата, които познавам в Пловдив, в областта, бидейки в Плевен, Север, уникални читалища строени от години. Ма казвам ви салони, дето ще кажеш направо театър да се играе. Само, че те също имат въпиещата нужда от финансиране, защото трябва да има поддръжка на тези наистина културни институции. Това ще бъде и темата ни с читалищата, но аз очаквам да видя и други мои колеги и хора на изкуството, тъй като има какво да се споделим и какви са така. Все пак за мен е много важен един единствен така основен приоритет. Това е да може наистина достойно да защити позициите си при определението за европейска столица на културата. И това да бъде Пловдив. И има всички основания. Добре е, че най-сетне ще бъде открита прословутата сграда в бившия профсъюзен дом. Макар, че имало нещо, което смущава колегите, тъй като там ще бъде и операта, и там едно време много сме играли. Но това няма да стигне. Трябва по-сериозна в тези близки години такава културна инфраструктура да бъде създадена, за да има шансовете. Само със своята биография, история, с творците, които са расли и днеска ги има, тук да може да стане. И един проблем, който днеска ме информира, идвайки насам, за проблема на художниците. На Сдружението на художниците, което 100 години и има голям проблем с общината по отношение на